вода. По водата. Брат, стига сега път, който си ум. Ей, аз знам къде има кола. Сега ще я взема във водата. Сега ще я карам във водата. Цвети, аре, моля те, дръж ма да взем колата и там има една кола червена, аз я фърлих. Преди 2 месеца. Ето рибата къде фърлих аз, ама къде? Чакай, може да е тука. Не, няма я май. Аз тука идвах на... Ти ще ебе мустата, таралешка такава. Не ми махай памуците. Нека ма. Без ти ме решиме на канали. На война ме решиме и какво? Кой път сега се сети да говори за война? Като деве легнава водата. Биха я да ми ядат кура, да ми ядат тея. Аз я фърлих кола голема. Беше червена, има и май още една. Не, делиш? Свърши клипа.